Ей, ако спечели сребро на Странджа, спечели бронзото европейско първенство. Каква е равносметката ти за годината в момента? За сега бих казал, че се представям на ниво, има на къде да надграждам още. Какви са очакванията ти за този матч, който ти предстои сега? Ами аз съм с нагласата, че това е най-обикновен матч. Просто трябва да спечеля, ще дам най-доброто от себе си. Имаш ли някакви трудности с подготовката? Не. Както се върнах от последното си първенство, не съм спирал да тренирам. Сега вече сме в заключителния етап от нашата подготовка. Това първият професионален матч ли ще ти бъде? Да, това ми е професионалният дебют. Има ли някакво, може би, притеснение в теб, дори и малко? Мисля, че вече съм достатъчно опитен, да бъда спокоен просто. Трудно ли се взима това решение да преминеш към професионалния курс? Няма да приключвам аматьорската си кариера. Ще дам най-доброто от себе си да бъда максимално оптимален и в двата вида спорт. Имат ли против нещо твоите треньори за това или те подкрепиха дори? Получих подкрепа от моя личен треньор и от треньорите на националния отбор. Здравейте, приятели! Казвам се Ясен Радев на 25 май в зала Левски София, другата събота. Очаквайте моят професионален дебют срещу шампионът на Косово за професионалисти.